Ето първият ден на Адриан, който седи, след като е захранен от пюре от тиква, която му се отрази добре, не я изплю. Малко ревеше, но може би, защото беше много гладен. Така че приемаме, че тиквата му е харесала. Утре продължаваме с 4 лъжички. След захранването и малко цокане от мама, Адриан седна да гледа телевизия с интерес. Както виждате, много му е добре, много му харесва. Ето и какво гледа. Футбол, преди малко гледаше тенис. Общо взето си пада по спорта човека. И сега една усмивка, ако даде. Дай, мамо, една усмивка. Дай една усмивчица, мамо. Дай една усмивчица. И зъбчетата са тръгнали, може би до 6-я месец ще излезат. В момента е на 5 месеца и 8 дни. Хайде, стига за това. Утре друго клипче, да видим какво ще папа детето.